Здравейте, здравейте и добре дошли на днешното ни кратко включване. Много специално, защото се намираме в един изключително специален момент. На прага сме на новолунието в Овен. Овен според сидералния хороскоп и ведическата астрология. То ще се случи тази вечер в 10:32 българско време. И това съвсем не е обикновено новолуние, а супер новолуние. Защо е така? Защото Луната е в най-близката си точка до Земята, така наречения перигей. Какво означава това? Усилване на енергията на това новолуние многократно, сякаш се случват 3 новолуния едновременно. Какво друго е специфично? Че досега бяхме в зоната на Риби. След този дълъг период, близо 2 месеца, на леко мъглива, водна, мечтателна енергия, сега става кардинална промяна и влизаме в огнената енергия на Овен, т.е. огън след вода, действие след съзерцание и яснота след мъгливост. За всеки от нас това новолуние ще има различна окраска, зависи от спецификата на индивидуалната карта и все пак има някои знаци и асценденти, които ще бъдат особено засегнати. На първо време овните, защото новолунието се случва в техния знак. Това е личния рестарт, личната нова година за овните и всичко, което сега бъде започнато в сферата на личната идентичност, самоизразяване, има потенциал да разцъфти през следващите 6 месеца. За всички знаци 6 месеца е периода, в който новолунието дава своите плодове. За скорпионите също ще бъде доста значително поради 2 факта. Първо, защото Скорпион се управлява от Марс, а пък Марс е управителя на Овен, където е новолунието. От друга страна, за скорпионите новолунието се случва в 6-ти дом, който е един от чувствителните домове във ведическата астрология. Той отговаря за всекидневните практики, за здравето, службата, дълга. Също така там са конфликтите и нашите врагове. Така че, скорпиони, време е да започнете да управлявате тези дейности и ще получите подкрепа за това от новолунието. За телците също е доста специфично време, защото новолунието се случва в техния 12-ти дом, духовното освобождаване, подсъзнанието. За някои от тях това може да е доста разтърсващ период, но пък нека да го използват за освобождаване от скрити блокажи, които сега ще излезнат на преден план, и да се подготвят за нов цикъл. Кой друг ще бъде засегнат? Девите, защото енергията при тях ще се фокусира в 8-ми дом. Това е дома на дълбоката трансформация, споделените ресурси, прераждането, което може условно да се случи за тях. Време е да преразгледате за какво споделяте, за какво инвестирате с другите своите ресурси и как това ви помага вие да растете и да се трансформирате. Какво можем да направим с цялата тази информация? Първо искам да отбележа, че днес все още сме в енергията на стария лунен месец, така че отделете време да откроите какво искате да засеете като семена в новолунието и от какво искате да се освободите. Тоест, сега е момента да си окопаваме градинката, а засаждането на семената да стане след новолунието. До вечера в 20 часа заедно ще направим нещо такова. Ще направим една медитация, която ще е съобразена с всички астрологични асценденти и тяхната специфика. Дизайнът ѝ е такъв, че да помогне на всеки по някакъв начин. Ще засегнем и спецификата на накшатрата, в която се случва новолунието и ще се подкрепим с нейната енергия. Така че, ако с вас резонира тази енергия, заповядайте, все още може да се включите. Какво друго правим? В женска синергия ежеседмично
правим сверка с космическата енергия и как тя индивидуално влияе на нас. Присъединявайки се към нашата група, вие получавате своята индивидуална карта, така че може персонално да сверите кое от нещата, които споделям, е релевантно за вас. В YouTube също се старая да предоставям някаква информация, съобразена с знанието, което аз получавам и интерпретациите, които смятам за релевантни. Така че ако желаете да получавате тези новости, абонирайте се за канала. Пожелавам ви плодотворно време, да получите точно това, което искате, а докато дойде новолунието, подгответе се за получаване, разпознайте моделите, от които искате да се освободите и смело напред. Чао от мен и до скоро!